Знаеш ли какво се е случило в разгара на купона? Не. Калинка, дето я видяхме на снимката, Калинка, да, е дала пари на диджея да поздрави своя лидер Волен Сидеров с песента "Пиян". Да, и тя е прозвучала последния начин, сега ще я изпея. За кой ли път убийствено пиян в самолета влиза той? А пък екипажа как не ги е срам да го предизвикат те на бой. Кой сега ще пилотира, след като пилотът е леш? Волен лошо го центрира и му каза, че е тъп келеш. Той сега ще пилотира, след като пилотът е леш. Волен лошо го центрира и му каза, че е тъп келеш. И му каза, че е тъп келеш.